завършвате? Аз съм историк. И вие сте? И взехте второ и трето място в ниво? Аз в братя. Това ми е второ място. Прекрасно, какво е? Я кажете сега, явно сте открили формулата на успеха. Как човек успява да постигне успех? Не е така лесно, изисква тренировки. А искате ли да Я кажете сега, искате ли да посъветвате нещо децата, които ви гледат? Да се опитват да тренират повече. Прекрасно. А искате ли да кажете нещо на децата, които се чудят дали да започнат да ходят на ментална аритметика? Това е най-готиното нещо. Кое е любимото ви нещо в Ама Kids? Аз искам балонче. Игрите, които играем. Когато играем, кой е вашият треньор? Първо беше Бояна Стефанова, а сега е Ейт. Прекрасно. И вие сте от? Ама Kids. София Слатина. Хайде сега да дадем по една голяма усмивка за цяла София, за цяла Слатина. Честито, момчета! Вие сте победителите!